Здравейте и добре дошли в това видео от нашия онлайн курс за успешни онлайн магазини, създадени на базата на OpenCart. В това видео ще говорим как да направим така, че да защитим нашият OpenCart електронен магазин от злонамерен достъп, или по-скоро как да направим първоначалните настройки, след като вече сме инсталирали нашият OpenCart. Най-напред, това какво ще използваме в това видео. Имаме сайт, който инсталирахме в предните видеа. Имаме достъп до нашия cPanel, където ще може да правим определени неща. Имаме програма, с която ще обработваме файлове, ще ги променяме. PHP Storm използваме в случаят. Това е редактор. Може да използвате всеки текстов редактор или друга среда за разработка, в зависимост от вашите конкретни предпочитания. Използваме FileZilla, за да качваме и да сваляме файлове от нашия сървър. Така, нека да започнем. Първото нещо, което трябва да направим, след като сме инсталирали OpenCart, е да влезем в папката, в която всъщност се намират нашия сайт. Забелязваме, че този файл htaccess е с разширение .txt. Това е доста важен файл и по този начин, както е направен, той няма да работи и няма да дава инструкции на нашия сървър. Съответно, трябва да го променим. Премахваме разширението .txt и запазваме. Това е първото нещо, което трябва да направим. Другото нещо, както забелязвате, файлът config.php е с разрешение за ползване 755. Това означава, че е с широк достъп и повече хора могат да го изпълняват като цяло. Ние променихме самите разрешения за този файл малко по-рано, когато инсталирахме OpenCart, но това е необходимо на самия инсталатор. Затова сега е важно да върнем разрешенията за файловете на по-ниско ниво, а именно 644, където ще има по-малко права за изпълнение и по-малко хора ще могат да го изпълняват. Това е така важно за сигурността на нашия сайт. В админ също има такъв файл, който е с 755 разрешение за ползване. Също важи и за него. Променяме го на 644. Запазваме. И това са едни от базовите неща, които трябва да направите по вашият сайт. Сега преминаваме към малко по-други теми. Това, което е добре да направите, е да защитите тази папка админ с допълнителна доза сигурност, допълнително ниво на сигурност. Това става посредством панелът, който ни е предоставен от повечето хостинг доставчици. Има си такова меню, такава функционалност за директории, защитени с парола. Нека да го направим. Пак казвам, ще защитим само административната част с допълнително ниво на сигурност. Така, когато се опитваме да достъпим тази част, ще ни се изкарва допълнително поле за потвърждение, където да въведем потребителско име и парола, които ще създадем след малко. Добра идеята е да са различни от тези на самият сайт. Ето така, тази отметка ще е маркирана. Имаме добавен потребител. Нека да го изтрием, за да ви покажа как става отначало. В общия случай папката ще бъде незащитена. Трябва да създадете потребител, както и парола. Пак казвам, добра практика е това да е различен потребител и парола от тези, които използвате за вход във вашата OpenCart инсталация, ако е възможно, разбира се, поне паролата да бъде различна. Създавате този потребител с парола. След това маркирате отметката, може да зададете име на защитената директория. Важно е това да бъде админ в вашия сайт. Давате запазване. Изписва се, че вече е разрешено само за авторизирани потребители. Нека да го тестваме. Ще използваме друга сесия на браузъра, защото тук може да се пази някаква информация от минали сесии. И ето, след като влизаме в административния панел, първото, което ни се изкарва, е съобщение да въведем потребителско име и парола. Както забелязвате, това не е стандартно съобщение, което се изкарва от OpenCart. Въвеждаме си това, което сме задали и вече идваме до OpenCart, стандартната форма за вход. По този начин, по допълнителен
допълнително ниво на сигурност, защитавате вашата административна част на сайта. Сега, нека да преминем напред. Съществува възможност да осигурите достъп само от едно IP към административната част на сайта. Това става посредством определен код, който да се добавя в htaccess файла. След като сте закупили нашия курс, най-вероятно, т.е. не най-вероятно, със сигурност отдолу под видеото ще има всички тези файлове и тези кодове, които променяме сега в момента, така че може да си ги свалите, да ги конфигурирате и да ги качите без да разбирате от програмиране, така че това ще ви бъде голямо удобство. Този файл, чрез който може да осигурим конкретно IP да достъпва административната част, ето този кодов фрагмент. Той трябва да се добави в htaccess файлът, но в този, който е в административната част, в разширение админ, и тук да въведете вашето IP. Ние няма да го правим на този конкретно сайт от съображение такова, че ако, например, желаем, може да достъпваме нашата административна част от друго място, не от нашия компютър, който е със статично IP. Да речем, може, ако не го правите това на вашия сайт, не въвеждате едно IP, може когато сте на почивка или някъде другаде да влизате от друг компютър. Така че това е едно допълнително ограничение, което трябва да прецените дали да имплементирате за вашият вебсайт. Има го това като средство за изтегляне, така че ако желаете, го изтеглете и го качете във вашия сайт. Важно е да въведете вашето IP, което да е статично, т.е. да не се променя, защото в противен случай може да не успеете да влезете, ако IP-то ви се е променило, да речем. Така, нека да се върнем в потребителската част на нашия OpenCart.